Музикант съм. Творец. Ето го първия парфюм от музика. В твоето име се крият музика, цветове и аромат. От перфектната комбинация рождено име и дата на раждане създадохме рецептата парфюм от музика. Лично и нежно докосване с дълъг шлейф от приятни спомени. Музиката обедини знания с ароматерапевти. Събрахме парфюмни масла от света, Мадагаскар, Нова Зеландия, Австралия. И ето го, първия парфюм от музика. Аромат с лична вибрация. Влез в ароматната игра на сетивата. И играй с аромата на твоето име. smilanazakharieva.com Ще опознаеш приказния свят на музиката. Бижута от музика. Холистична трилогия за сетивата.